И здравейте хора! Днес ще ви покажа как се използва Scratch 3. Преди това абонирайте се за моят канал, като штракнете върху камбанката, за да ви показва кога ще изпращам нови видеа. Лайкнете това видео, защото нашата цел е да направим 50 000 лайка. Сега влизаме в Scratch 3. Аз тъкмо съм свикнала на цял екран и си го правя на цял екран. На мене, тъй като ми е на английски, от ето това кръгче тук, като го натисна и вижте колко много езика има. Но аз търся български. Ето го. И вижте сега как всичко се променя. И сега, вижте. Тъй като ви показах това кръгче тук как се използвам, сега ще ви кажа файла как се използва. Като го натиснем, пише нов проект, заради от своя компютър сме си сейфнали някакъв проект, за да го отворим и запиши на вашия компютър, за да го запишем. И всичко останало не съм го ползвала, освен ето тук. Това е име. Тъй като ми излиза името Катеричка. И след така да се казва нашия проект. Сега, всичко останало, както ви казах, не знам как се използва. Започваме с движение. Взимаме го. Премести се с 10 стъпки. Като го натиснем, нашия герой се премества с 10 стъпки. Като го сложим тук, напишем вместо 10 500. Като го натиснем и на целия фон. Той се тръгва направо. Къде е бързан и ние не знаем. Сега. Това вече разбрахме какво прави. Завърчи се на дясно 15 градуса. Ако го направим 50 градуса, го сложим ето тук по средата, вижте. Но ако го направим на 180, вижте. Това вече и не го разбрахме. Това е абсолютно същото, само че към противоположната посока. Даже да не кажем противоположната. Сега, тук ако отново го направим 180, вижте. Сега, чизи до случайна позиция. Сега вижте, като ако правим ето това, виждате ли? Ако го сложим ето тук, не си съм. Чизи до хикс минус 240 и y минус 56. Тук го направим 0. Тук мисля, че беше минус 0. Да натиснем, вижте, по средата на фона. И плъзгане пропълзи за 1 секунда до случайна позиция, показали с мишката. Виждате ли? Как се мести към мишката. Пропълзи за 1 секунда до хикс минус 240 и y 58. Като го напишем 0, и тук както написахме минус 0, вижте. И сега, по-доброто нещо е. Виждате ли, ето тук, като го преместим, това се сменя и това се сменя. Ако дойде ето тук, това се сменя, даже и това се сменя.
Стигнахме до обърни се в посока 90 градуса. Вижте. Минус 90, обратно. 90, ето така. Днеска, забравих да ви кажа, ще ви покажа как се използват само при движение. И сега, обърни се към казалеца на мишката. Вижте. Ето тук, да ни следва. Само това е. Премести се с хикс с 10. Ако го направим хикс с 40, вижте. Сега направи Y равно на 55. Вижте. Не може. И за това ще го направим ето така на 30. Вижте. Го направим на 100. Вижте. Ако докосваш ръба, облъсни се. Вижте. Докосва ръба и се отпусне. Видяхте ли? Пак ще го процедирам, защото мисля, че не го видяхте. Погледнете котката. Като го натисна, виждате ли как се отпусна? Избери начин на въртене. Наляво и надясно. Без въртене, значи да не се върчи. Наляво и надясно. Ето така. И във всички посоки долу. Накъдето ви скимне. Хикс позиция. Вижте, тук ако го напишем, ако го натиснем, така, тук показва нещо. Можем да го мърдаме накъдето ни скимне. Но на мен това винаги ми пречи. Хикс позиция, Y позиция и посока, мисля, че вече ги знаете. Това беше от мен. Чао, чао и до следващия път.